Виждал съм края си и преди. Сетрата. Този ти гигант от Дунав беше изклан за черен хайвер и изяден с фалшива благородност. Тази преисторическа риба, оцеляла милиони години, не можа да наживее човек. На нейно място днес се издигат метални острови и бетонни стени. Белези на прогрес. Тюлена също е само дух вече. Рибарите го наричали морска мечка, защото е дяла рибата в морето. Вятър ли да яде? Вълните и те ли са на хората? Цар Борис III лично наотчислява военни да ги пазят. Да пазят няколкото останали, но и последния бива убит. Аз съм дивото, което те не могат да разберат.